Властта успокои, че режим на тока няма да има, след като по-рано днес директорът на Марица Изток 3 Гари Лесли нажежи напрежението с информацията, че ако до 30 ноември НЕК не се издължи на двата американски теца, може да се получи недостиг на електроенергия. Не трябва да забравяме, че тецовете пък имат задължения към мините. Да, мините имат да вземат 350 милиона лева. Но мините са достатъчно отговорно държавно търговско дружество и знаете, че на този етап мините изпълняват безусловно своите ангажименти, както към двете американски централи, така и към ТЕЦ 2, така и към Брикел. Така че смятам, че държавните мини са доказали, че са абсолютно коректни и национално отговорна компания, така че да осигурим енергийната сигурност на страната. Припомням, още преди месеци американските централи обявиха, че ще се разплатят по задълженията си за въглищата, само когато НЕК им върне натрупаните борчове от милиони. Според Петкова, проблемът ще бъде решен и преговорите продължават.